Струва ми се, че закъсняват. Колко трогателно. Семейството с нетърпение очаква избраницата на сина. Мислих, че ти знаеш нещо повече за нея. Не мога да бъда полезна. Виждала съм и няколко пъти, още докато беше женена за Нет. Ето от. И това е всичко. Колко жалко. Англичаните тук се броим на пръсти, а не се познаваме. При това видите не са една срещу друга. Но за това пък, Чичо, мисля, че французите не я отминават с безразличие. С нейната висока фигура, с тези гъсти кестеняви коси, а лицето и в млечно-розов цвят. И накрая сивите очи, ето кое довършва облика и на съдбоносната Цирцея. Не се учудвам, че брат ми... Струва ми се, че съм виждал някъде този Нет Етуд. Но не мога да се сетя. Ти пък, татко, с твоите фикс идеи, че познаваш целия свят. Всеки ти напомня някого. Добър вечер на всички. Добър вечер. Представям ви Ева Нил, наша съседка от вила Мирамар. Ева, това е майка ми, леди Елена Лоус, най-добрата жена извън пределите на Англия. Чичо Бен, брат, макар че той повечето мълчи и пуши лулата си, но винаги ще взима вашата в страна сфора. Виждам вече, че му харесвате. Ева, баща ми, Морис Лоус, прочута своята колекция от всевъзможни съкровища. Между прочим, кабинетът му се намира точно срещу вашата спалня. Сигурно сте го виждали как се заседява до късно с лупата на бюрото си. А тази червенокосата тук е сестра ми. Достатъчно, Тоби, надявам се, че госпожа Нил ще има възможност да ме опознае сама. Дженис. Реших да ви отвлека за малко, Ева. Нали не се сърдите, че ви наричам така? Мисля, че другите достатъчно се забавляват и няма скоро да открият липсата ми. Не се притеснявайте, Дженис. И на мен ми е приятно с вас. Само моля ви, не мислете, че това е любопитство. Сигурно вече не се съмнявате в добрите чувства на всички ни към вас. Да, но аз не очаквах право да си кажа такъв прием от ваша страна. Чудесно. Тогава искам да ви помоля да ми разкажете нещо за себе си. Нали разбирате? Обещавам ви, че това е последният път, който ви питам за вашето минало. Разбирам. Когато започнах делото за развод с Нет Етуд, молбата ми беше веднага удовлетворена. И макар, че поводът беше връзката на Нет с една известна спортистка, процесът предизвика много по-малко шум, отколкото се опасявах. Колко време бяхте женени? 4 години. Струваше ми се, че никога няма да мога да се отърва от него. Вие все още го обичате. Аз съм го виждала много малко, но трябва да призная, че е повече от привлекателен. Което е причината за всичките му беди. При това аз не си правя никакви илюзии за външния си вид. Когато се женихме, скептичните ми познати от женски пол ме предупреждаваха. Който се жени за Нет Етуд, трябва да знае какво рискува. И все пак, за мен не беше толкова унизителен резултатът, а самия развод. Ах, отвратителна процедура. От нервното напрежение бях започнала да ставам истерична. Но затова пък сега сте вече независима. С това огромно богатство, което сте наследили от баща си. Разбира се, ако все още Нет няма власт над вас... От това се страхувам най-много. Но що ми издържах така наречената помирителна среща при съдията? Мадам, месье, приканвам ви да размислите, докато не е късно. Трябва ли да говоря за същността на брака? Не, моля ви. Не трябва. Ако може само да убедя мадам и месье... Мене няма нужда да ме убеждавате, господин съдия. Аз не съм искал да се развежда. Мълчете, месье. Вие сте виновен. Вие трябва да молите за прошка. Точно това се каня да направя. Искате ли да клекна на колене? Съответницата подаде не е иск. Някой си мадам Булмер Смит. Ева, разбери, че тя изобщо не ми трябва и Бул. Нали, отдавна сме се разбрали за всичко. Бед си Булмер Смит е крава и повлекана. Просто не знам какво ми беше станало. Ако ти ревнуваш... Изобщо не ревнувам. Но бих искала да видя, можеш ли и на нея да залепиш цигарата си за ръката и от злоба. Интересно какво би казала тя за това. Значи и натам клониш. Не, никъде не клоня. Слушай, Нет. Искам просто по-скоро да свършваме с всичко това. Но аз тогава бях пиян.
Не разбирах какво правя. За какво става дума, Нет? Аз ти казах. Това вече няма значение. Но защо е тогава това отношение? Бракът е единственото щастливо състояние, както за мъжа, така и за жената. Ева, ами ако за последен път се опитам да се поправя... Не, много съжалявам. Струва ми се, че мадам каза... Не, нищо няма да се получи. Знаеш ли, ти и до сега си влюбена в мен. Да, почакай, аз ще ти го докажа. Не мога сега. Ще ти дам време да поистинеш. Или да се позагрееш, както искаш го наричи. А за сега ще изчезна. А когато се върна... Но... Той не се върна. Очудвам се, че се решихте след всичко това да останете тук. Свикаме. И с курортния сезон, и със спокойствието на зимата, и с аромата на хвоя, със светлините на казиното и с голфа. Имах нужда от спокойствие. И сигурно го намирате, но... Ето, че срещнахте брат ми. Опасно е в момента да не би да се разочаровате. То ви е славно момче, но е привърженик на строгите правила и принципи. И ви обожава. Да. Завеждащият местния клон на банката Хъксън трябва да се държи безупречно. Така е във всички лондонски банки. Само лондонските ли? Мисля, че и във френската банка рядко ще видиш касиер, който крие в кантората си разни красавици или пък се е напил по време на работа. Банката на Хъксън е една от най-старите в Англия. Татко има даже в колекцията едно такова златно парченце, което им е служило за емблема преди 100 години. Ето, аз знае, че съм недостоен за вас. Но... Много ви обичам и се надявам, че ще бъдете щастлива с мен. За предложението ми, ако ви трябва време да помислите, аз разбирам, че не ви заслужавам. Но ако можете да ми намекнете дали отговорът ще бъде положителен или отрицателен... Да. Само моля ви, не ме смущавайте с вашето благоговение. Не ме идеализирайте. Мисля, че трябва да пия. Знаете ли, днес е най-щастливият ден от живота. Ти няма да направиш това, Ева. Нет! Знаех, че си ти. Какво? Да не си полудял? Не. Да. Шш! Потихо! Обичам те. Нали ми се закле, че си изгубил ключа? Значи пак си ме изслъгал. Сега не е време да се караме за глупости. Сериозно ли ще се жениш за този Лоус? Да. Не можеш ли да спазваш поне елементарно приличие? Никой не ме интересува. Аз те обичам. Посрещната къща... Зная. Какво знаеш? Старецът, цар Морис Лоус. Е? Какво знаеш за него? Всяка нощ се засадява до късно на своята колекция. И от твоя прозорец се вижда неговия кабинет. Те са много порядъчни хора, нали? Кои? Е, тези, господа Лоус. Ако стари като знае, че ти приемаш такъв скъп гост в 1 часа през нощта, не се вълнувай. Аз не съм такъв негодник, за какъвто ме мислиш. Тогава, моля те, върви се. Искам да знам само едно. Защо? Защо трябва да се жениш за този глупак? Защото го обичам, представи си. Глупости! Добре, де. Ще говориш ли още? Не, разбира се. Разбира се, не го правиш за парите. Какво ти е? Ти си станала съвсем друга. Наистина ли? Беше човек като човек. Откакто си се запознала с семейство Лоус, си станала по-добродетелна и от Лукреция. Наистина ли? Не ти ли умръзна да повтаряш едно и също? Наистина ли? И няма какво да ми внушаваш, че си влюбена в този Тоби. Стига! Нет. А ти какво имаш против Тоби Лоус? Нищо. Просто на всички е известно, че той е надут пуяк. Е, нека да е прекрасен, нека да е чудесен, но той не е за тебе. Аз съм за теб. Ти си толкова прелесна, особено в тази пижамка.
че даже и светец не може да издържи. Аз не съм светец. Бе, не си посмял да ме докоснеш. Не ти ли се струва, че онзи старият отсреща не може да ни чуя, а? Нет. Нет, какво правиш? Махни се веднага от прозореца. Сър Морис още не си е легнал, нали? Не си е легнал. Но сега не му е до нас. Той разглежда с лупа някаква табакерка. Чакай. Какво има? С него има още някой, но не се вижда добре. Сигурно е Тоби. Нет, ще се махнеш ли от прозореца или не? Нет, пусни ме! Не ставай глупава. Не вдигай. Пусни ме. Ами ако... Глупости. Нека да си извън. Са видяли нещо. Ало? Ева? Да. Ти ли си Тоби? Извинявай, че те вдигнах посред нощ. Не ми се спи. Нали не се сърдиш? Тоби, миле. Откъде се обаждаш? Отдолу, от гостната. Бях в стаята си, но все мислех и мислех за теб колко си необикновена. И ето реших да ти позвъня. Мили. Харесва ли ти пиесата, която гледахме тази вечер? И той звъни посред нощ, за да обсъди достоинствата на спектакла. Я го прожитосай. Тоби, много ми хареса. Аз мисля, че шоу е много приятен. Шоу е много приятен, господи. Но все пак той си позволява някои вълности. Не ти ли... Не те ли смущаваше това? Не, мили. Никак не ме смущава. Да. Между впрочем, татко получи още една играчка за своята колекция. Щастлив е като дете. Разбира се. Ние току-що видяхме как дартакът се опиваше от нея. Да, Тоби, ние видяхме... И искам да кажа... Ние видяхме днес една изумителна пиеса. Наистина. Е, няма да те задържам повече. Лека нощ, Мила. Лека нощ, Тоби. Ева, не ти ли се повръща? От какво? От какво? Ами когато разговаряш с този Лоус, ти като че ли нарочно се стараеш да бъдеш по-глупава, за да се приспособиш към него. Щом така беседвате още докато не сте се оженили, какво ли ще бъде след това? Та ти си умна жена, Ева. Не можеш да ми изплашиш. Но какво знаеш за тях, Ева? А какво знаех за теб, преди да се оженим? И много ли разбрах от тогава за твоя предишен живот? Само това, че си егоист. А те са добри хора. Нормални, порядъчни. Да. Казват, че старият Лоус не чува добре. Но все пак, какво ли ще стане, ако дръпнеш торите и извикам с пълно гърло? Как сте? Как са работите? Ти няма да направиш такава гадост. Защо? Не виждам в това никаква гадост. Какво си се променила? Ти си чиста като ангел, нали? Тогава от какво се страхуваш? Твоите предани приятели те познават и ще ти повярват на всяка дума. Аз съм негодник. Нека да оде Тоби Лоус да ме набие. И щом съм ти толкова противен, и щом това са такива прекрасни хора, както ти ги представяш, защо не ги извикаш на помощ, ами цялата се тресеш, когато се накане да викам? Но аз не мога да обясня. Защо? Те няма да го разберат. Ще ти кажа само едно. По-добре да умра, отколкото някой да разбере, че си бил при мен. Така ли? Сега ще видим. Нет! Нет, какво има? Погледни! Божичко, нет. Нима се го? Така изглежда, чакай. От тук не се вижда добре. Може да се го ранили само. Нет, махни се от прозореца. Чакай, дали не трябва? Не, в никакъв случай. Имаш ли бинокъл? Ето те, театралният. Да? Да. Ако този ръжен... Погледни. Не мога. Такъв нормален дом. Такива нормални хора. Нали така си изрази ти? Значи, ти видя кой беше това. Именно. А ти не го ли видя? Не, аз видях само ръката в кафява ръкавица, която се показа зад вратата и загаси лампата. А нима ти видя самия крадец. Как го убива? Не. Аз само го видях като закача ръжена на мястото му. Значи ти ще можеш да познаеш крадеца. Избий си тази мисъл от главата за крадеца. Да, жена му влиза в кабинета. Сега ще нададе вик. Вече е крайно време да изчезвам. Нали, скъпа?
Няма да пали лампата. Ще се оправиш тъмното. Защо? Заради Ивета, новата ми прислужница. Тя е въплощение на хорската мълва. Чувам я даже как ще каже. Когато стана убийството на сър Лоус, в спалнята на госпожата имаше мъж. И сега ще се събуди от тези викове. Стига, стига, още малко ще те хване истериката. Спокойно. Няма да ме забележат. Ще излезе от черния вход. Само че най-напред ми върни ключа. Не, мила. Ключът ще остане у мен. Ако ми го върнеш, може би... Може би ще се видим пак. Сериозно? Дай ключа. Добре. Заповядай. Нет. Нали това беше... крадец? Не, миличка. И ти много добре го знаеш. Не лъжи. Все едно няма да ти повярвам. Но кой беше Вет? Не се бой. Тебе няма да те обвинят. Ще се погрижа за това. Нали няма да кажеш на полицията? На никой няма да кажа. На мен можеш да кажеш. Кой го уби? Когато гледахме през прозореца, първия път, помниш ли? Аз ти казах, че при стареца има още някой. Но кой? Не се виждаш. Е? А втория път, когато вече светеше и горната лампа... Какво правиш? Защо ме блъсна стълбата? Шш! Не съм ти бутала. Удари ли се? Тече ти кръв по цялото лице. Имаше завалка. А в там и от носа. Не съм се ударил, кой знае колко. Ето ти запалка. Господи! Целия си в кръв. Вземи кърпичката ми. Мамо, можеш ли да вървиш? Не се притеснявай. Нет, нет, почакай. Дали ще си да ми кажеш кой? Някой затвори вратата. Сама се е затворила от вятъра. Ами сега, как ще вляза? Нали имаш ключ от главния ход? Странно. Вятър. Вятър изобщо не духа тази вечер. Чакай, нет. Лека нощ. Но пред къщата има полиция. А аз, папеньор... Нет! Все пак, вие не сте удовлетворен. Познахте? Откровенно казано, не съм напълно удовлетворен. Затова се обърнах към вас за помощ. Добре, слушам ли. Та, ето какво. Тук се подготвяше голяма партия. Имам предвид мадам Нил и мъси... Те го наричат Тоби, но той се казва Хорацио Лоус. Идеална партия. Пари и тъй нататък. Почти голяма любов. Голяма любов не съществува. Природата се е погрижила за това, че ако А не беше се познавал с Б, той щеше да бъде по същия начин щастлив с С. Сериозно не говорите, доктор. За мен това е научен факт. А вие, предполагам, не познавате мадам Нил? Но това, че не познавам дадено лице, съвсем не изменя научния факт. Е, да, да, да. Преди една седмица във вилата Привет на Рю Дез Анж, освен стопани на сър Морис Лоус, са се намирали още неговата съпруга, неговата дъщеря Дженис, синът му Хорацио и шурият му Бенджамин Филипс. И освен тях двама прислужника. В 8 часа вечерта мадам Нил и цялото семейство Лоус, без сър Морис, отишли на театър. Сър Морис се върнал след обичайната си вечерна разходка в някакво странно, забележете, странно настроение. Но малко по-късно настроението му се изменило. В 8:30 му позвонил неговият приятел, антикварът Вейл. Мисье Вейл му съобщил, че се е здобил с необикновенно ценно съкровище. Потресаващ експонат за колекцията на сър Морис. Мисье Вейл предложил да донесе съкровището във вила Привет, за да може сър Морис веднага да му се полюбува. Така и направил. И какво е това съкровище? Табакерка. Табакерка, която казва, че принадлежала на самия император Наполеон. Когато в последствие мисье Вейл ми каза цената на този предмет, аз не повярвах на ушите си. Господи, да хвърлиш толкова пари за капризите си. Е, да, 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 историческа ценност. Табакерката е направена от прозрачен розов ахат, златна рамка и посипана с дребни брилянти.
Формата е интересна. Ще видите. Към нея има приложен паспорт, който удостоверява оригиналността. Сър Морис бил във възторг. Изглежда, той е изпитал особено пристрастие към всичко, което се отнася до Наполеон. Той се съгласил да я купи и помолил да му я остави за през нощта. А на сутринта щял да изпрати чек. Уви, табакерката още не е платена. Мисси Вейл не е на себе си и аз не го осъждам за това. Същата вечер, както ви казах, мадам Нил отишла на театър със семейството Лоус. Гледали са английската пиеса с название «Професията на госпожа Уорн». Върнали се в 11 часа и се разотишли. Младият му си Хорацио я изпраща до вкъщи и се прощава с нея. Семейство Лоус се връща вкъщи. Сър Морис веднага изтича по стълбата, за да се похвали със своето съкровище. Но покупката не предизвиква ни най-малък ентусиазъм у никого, с изключение на мис Дженис. Тя казва, че тя е прекрасна. Лейди Лоус отбелязва, че грехота, така не се пръскат парите. Сър Морис избухва и се прибира в кабинета си. Останалите отиват да спят. Но забележете, двама не могат да заспят. Мисси Хорацио, същия този Томи, признава, че в 1 часа през нощта станал и позвонил на мадам Нил по телефона, а после се връща в стаята си. В къщата е тъмно, нито звук. Той вижда светлина под вратата на бащиния си кабинет, но не иска да тревожи сър Морис. А през това време Лейди Лоус също не спи. Нищо не била на себе си. В 1:15, забележете времето, тя става от леглото. Отива в кабинета, за да напомни на мъжа си, че е време за сън. И го намира мъртъв зад бюрото. Главата му е пробита, като са му нанесени 9 удара с ръжен, който сега виси заедно с другите каминни принадлежности. Той седял с гръб към вратата и съставил описанието на табакерката, което така и останало пред него. Но слушайте по-нататък. Един от ударите, случайно или нарочно, попаднал на табакерката и я струшил на късчета. Едва ли целейки човешка глава може да се улучи табакерката. Освен ако... Какво искахте да кажете, доктор? Не, нищо, просто така. Продължавайте. Престъплението е жестоко. Безсмислено. На пръв поглед излезе, че го е извършил безумец. Глупости. Напротив, съвсем типично престъпление. Типично ли? В известен смисъл. Но извинете, че ви прекъснах. Продължавайте по-нататък. Така. Но, забележете, нищо не е откраднато. Никакви следи от нападение или разбиване. Престъплението е извършено от някой, който познава къщата, знае къде виси ръженът и даже знае, че старецът не дочува, така че можеш нечуто да се приближиш зад гърба му. Такова прекрасно благородно семейство, почти като французи. Те са просто потресени. Те са в ужас. Ей, по-нататък. Полицейският, който отива да повика мадам Нил, намира на пътечката до вратата й розово коланче от пенюар, а на него петна от кръв. Ивета Латур, камериерката, която му отваря, му разказала уплашена, че се е събудила от страшен шум и заварила господарката си да пере пенюара си от кръвта. Тя обещала на полицая да мълчи и му дала пенюара за експертиза. На мадам Нил щала да каже, че го е дала на чистене. Освен това, Ивета Латур внимателно изучава пенюара и открива на подгъва, залепено, мъничко парченце розов ахат. След една седмица напрегнати усилия, ми се ударя точно да наместим парченцето към щупената табакерка. Ужасно. Но, въпреки всичко, факт. Но това семейство Лоус, докторе, се държи великолепно. Убити от скръб, но отговарят на всичките ни въпроси. И с мадам Нил се държат великолепно. Но нима те я подозират в убийство? Откъде на къде? А как си обясняват тогава убийството? Как го обясняват? Кръвец! Маняк! Но нали нищо не е откраднато? Нищо не е откраднато, но освен ахатовата табакерка, още една вещ е пипана. В кабинета, в стъклената витрина, се е намирала скъпа огърлица от брилянти и тюркуази. С историческа стойност, забележете. Същата била намерена на земята под витринката, изцапана с кръв. Значи, маняк. Да, подходящ термин. Какво искате да кажете? Маняк. И как е попаднал в къщата според тях този маняк?
За щастие, за това още не са се сетили. Но щом стана дума, как е попаднала мадам Нил в вилата? Страхувам се, че това е точно последното доказателство. Четири от вилите на Рю де Жанж са строени от една и съща компания. И четирите входни врати могат да се отварят с един и същи ключ. В горния джоб на пеньоара канарейката открила ключ от входната врата. Забележете, ключ от собствената си врата в джоба на пеньоара. Идва ли ви на ум някакво разумно обяснение, някакво невинно обяснение? Не. Обяснението е едно. И все пак. Какви са били мотивите й? Е, успокой се, Дженис. Ставаш истерична. Съвсем не съм истерична. Това не е сън, не е догадка и не е измислица. Казвам ви, те се канят да арестуват Ева. За какво? Мамичко, за това, защото те смятат, че тя го е убила. Как можеш да говориш такива глупости? Ева, разберете, мила, ние знаем, разбира се, че това не сте вие. Но защо те... Подозират. Ето на... Вие не сте излизала от къщи през онази нощ, нали? Нали не сте се връщала цялата изцапана в кръв? И нашият ключ не е бил в джоба ви, нали? Нали? И парченцето от ахата не се е прилепвало към подгъва на пенуара ви? Но, Дженис, какво говориш, Дженис? Всичко това чух със собствените си уши от самия префект на полицията. Той разговаряше с някого на терасата на ресторанта и не видя, че съм на долната тераса. Този другият, като че ли беше един известен доктор по съдебна психиатрия, англичанин. Виждала съм снимката му. Горон каза, че Ева се е върнала същата нощ, цялата в кръв, и на подгъва й имало парченце от ахат. Имало и две свидетелки. Полицията взела пеньоара за експертиза. По него имало кръв. В живота си не съм чула нещо по-смешно. Чакайте да дойда на себе си. Значи всичко това не е истина. Разбира се, че не е истина. Тоест... Разбира се, че не е истина. Не е истина. Тогава какво е това? Тоест? Аз не разбирам. Отначало вие отговорихте както трябва. А след това се сепнахте и казахте тоест. Като че ли всъщност е имало нещо? Значи всичко е лъжа, нали? Нали не може нещо да е верно, а нещо не? Изглежда, че момичето не говори толкова така. Кажете, нима, вие можете да повярвате, че аз... Аз съм посегнала... Именно на него. Не, мила, разбира се, че не. Вие само ни кажете, че всичко това е лъжа. Това ни е достатъчно. Ева, не мислете, че ви обвинявам. Аз ви се възхищавам, сериозно. Винаги съм ви се възхищавала, но... Но просто префектът на полицията го каза, аз само повтарям. Какъв живот сте водила преди да се запознаете с Тоби? Тоест, става дума защо евентуално би ви дотрябвало да убивате татко. Не, аз не казвам, че вие сте го убила, разберете. Съвсем не мисля, че сте била вие. Тоест, че сте била именно вие си. Само... Дженис, как можеш? Знаете ли, че нет, Едвуд е в банделета? Така ли? Да. Преди една седмица е бил в бар. Говорил много и между другото се е похвалил, че вие до сега сте влюбена в него и че той ще ви върне при себе си. Помните ли вечерта, когато убиха татко? Как той се върна от разходка някак не на себе си и не поиска да дойде с нас на театър. Татко най-много обичаше да се разхожда около зоологическата градина. И ако, например, този нет Етуд е тръгнал след него и му е казал нещо за... И татко си дойде, помните ли? Някак оглумал и бледен. И каза нещо на Тоби. Тоби не му повярва. И помните ли? Тоби не можа да заспи. В един през нощта той се вдига и звъни на Ева. Ами, ако той е предал татковите думи и тя е дошла тук да изясни отношенията си с татко... Една минута. Интересно, какво си мислехте вие за мен през цялото това време? Съвсем нищо. Вие сте прекрасна, вие сте най-прекрасната от всички. О, Господи, къде ми е кърпичката? Но когато Дженис бръщолеви за някаква кръв и за не знам какво си, и вие ни я прекъсвате, не отричате. Да. Не, аз искам да си изясня нещо. Какви са тези намеци и недомлъвки, които по-рано не съм чувала от вас?
Да, знае какво са говорили за мен. Но това са клюки. Ако непрекъснато се повтарят такива приказки, обаче, може и да повярват хората. А какво ще кажете за убийството? Вие някак се изменихте. Нима криете нещо от нас? И на мен ми се струва, че е някак отпаднала, изменена. Онзи ден поправях нещо по колата и протегна към нея ръка. Докоснах я с ръкавицата. С най-обикновена кожена ръкавица. А тя и това не припадна. Ръкавицата, разбира се, не беше съвсем чиста, верно ли? Никой не вярва на клюките. Но ние сега не говорим за това. Вие така и не отговорихте на въпросите на Дженис. Излизахте ли онази нощ от къщи или не? Излизах. Така. А кръвта? Имаше ли по вас кръв? Имаше. Малко. Ти? Какво ме гледате? Това е лъжа. Не съм го убивал. Това е недоразумение. Аз така го обичах. Ужасно недоразумение. И не знае как да го оправя. Идвахте ли тук, онази нощ? Не съм идвала. Защо? Защо в пижамата ви е бил ключът от нашата къща? Ключът не е от вашата врата. Това беше моя собствен ключ. Съвсем не е от вашата къща. Аз отдавна исках всичко да ви разкажа за онази нощ. Още тогава исках. Само, че не се решавах, защото тогава при мен беше Нет Етуд. Добър вечер. Е? Защо млъкнахте? От Тоби ли се смущавате? Какви са тези работи? Днес имах много напрегнат ден в службата. Вие, жените, изобщо не можете да разберете това. И татковите дела са оставени в плачевно състояние, така че не ми е душеги. През нощта, когато убиха татко, Ева е излизала от къщи и се е върнала в къщи, цялата изцапана с кръв и с парченце, а хат залепено на подгъвай. Господи, какво говориш? Тоби... За всичко, разбира се, си има обяснение. Обяснение? Всичко е станало заради Нет Етуд. Евиния мъж. О. Мамо, не можеш ли да запомниш, че той не е никакъв мъж вече? Но Ева казва, че той не може да запомни това. Той се е върнал в банделета. Знае. Чух. Искам да знам какво е това. Мистър Етуд е нахлул при Ева унази нощ, когато убиха татко. Нахлул? У него е останал ключ от вилата и той влязал при нея, когато тя вече се е приготвила да си легне. По-нататък. Питай Ева. Тя ще те разкаже. Ева, говорят. Ева, не му обръщайте внимание. Разкажете ни всичко, както е било. Все едно, че то би го няма. И все едно, че и мен ме няма, мадам. И така, мадам, по-нататък. Какво да ви разказвам още? Мистър Етуд се е прокаднал нагоре по стълбата с този ключ в ръка. Така. Той се е опитал да ви завладее. Да. И естествено против вашето желание. Разбира се. Разбира се. И по-нататък, мадам? Аз го умолявах да си отиде без сцени и без шум. Защото в стаята от среща през улицата седеше сър Морис Лоус. И после? Той започна да отдръпва шторите, за да види дали действително сър Морис още седи в кабинета. Аз изгасих светлината. Изгасихте светлината? И да. А извинете ме за тъпотата ми, мадам, но това не е бил най-добрият начин да охладите пламъка на мистър Етуд. Нали ви казвам, че не исках сър Морис да узнае. А значи вие признавате, мадам, че страхът от разобличение именно ви е направил непреклонен. Ох, не. Изплашихте ли се от този Етуд? Да, много. И все пак не се опитахте да извикате сър Морис, който ви е бил съвсем под ръка? Нали ви казвам, не можех. Впрочем, какво правеше през това време сър Морис? Той седеше на бюрото с лупа в ръка и разглеждаше нещо. До него беше... Да, мадам? До него на бюрото имаше табакерка. Той я разглеждаше. Така, в колко часа беше това, мадам? Не помня. И после? Нет се хвърли към мен. Аз го молих да не буди прислугата.
Как не разбирате? Не искахте да разберат. И тогава извъня телефонът. В такъв случай не е трудно да се установи времето. Струваме се, месьо Лоус, вие сте позвонили мадам Нил точно в 1 часа. Да. Значи, докато говореше с мен, този тип е старчал в твоята спалня. Прости ми. Аз не исках да разбереш. Да. Което е верно, верно е. Той е стоял до тебе. До тебе. Може би... Даже, а ти говореше толкова спокойно, като че ли нищо не е било, като че ли аз съм те събудил по телефона, ти за никого, освен за мен, не си мислила. Продължавайте, моля. Той реши, че ще ме очерни пред тях, като се покаже на прозореца и извика. Той се приближи към прозореца. Хвърлих се към него, но погледнахме... Вие погледнахте през прозореца кога? Веднага след... Не видяхте ли някого? Нещо. Ние не видяхме никого. И нищо. Ние не видяхме. Но все пак, мадам, вие все пак сте видели нещо. Той беше мъртъв, нали? Да. Влезе горката Елена и завика. И тогава аз сериозно изгоних нещо. Значи преди това, мадам, вие не сте го гонили сериозно. Сериозно беше. Нали ви казах? Но тогава той сам разбра, че трябва да си ходи. Най-напред му взех същия този ключ... И го сложих в джоба на пенюара си. Когато слизаше по стълбата, той падна и си разби носа. Разби си носа? Да, потече му кръв. Аз го докоснах и изцапах ръцете си и пенюара. Да, всичко това е от кръвта на Нет Етлуд. Да. Продължавайте, моля. Аз го изпратих през черния вход. Защо през черния? На улицата беше пълно с полиция. Той си отиде. И тук се случи още нещо. Моята врата се затваря с английски секрет. Докато бях на двора, тя се затвори от вятър и аз не можех да се върна вкъщи. Но онази нощ изобщо нямаше вятър. Ние даже говорихме за това след театъра. Да. Знае. Но как тогава, мадам? Да, самата мислих за това. И после си помислих, че... С една дума, че някой нарочно затвори след мен вратата. Ага. И кой? Ивета. Моята камариерка. Не знае защо ме мрази толкова. Правилно ли ви разбрах, мадам? Вие обвинявате Ивета Латур, че ви е затворила вратата под носа. Кълна ви се. Аз никого не обвинявам. Просто се мъча сама да си обясни как е станало всичко. Е, и ние точно това се мъчим, мадам. Е, това е всичко. Всичко? Всичко? Спомних си, че в пенюара ми е ключа. Заобиколих вилата и си влязох през главния вход. По пъти съм изгубила коланчето си. Да. Извинете, но как да си обясним още една малка подробност? Парченцето розов ахат, а? За него нищо не знам. Моля ви, повярвайте ми. За пръв път чувам за него. Но можете да си помислите, че... Аз съм убийца. Честно казано, мадам, на нас не ни е чужда тази фантастична идея. Но аз мога да докажа, че всяка дума, която казах, е чиста истина. По какъв начин, мадам? Имам предвид Нет Етлуд, разбира се. Според мен едва ли ще имате възможност изобщо да го видите вече, мадам. Сигурно ви е известно, че мусье Етлуд лежи в хотела със сътресение на мозъка в безнадежно състояние. Сътресение? Когато се върнал в хотела, той изгубил съзнание. Значи все пак, когато падна стълбата, той... Ох... Горкия Нет. О! Все пак той успял да обясни преди да загуби съзнание, че на улицата го блъснала кола. Виждате ли, месье Етлуд, едва ли ще може да потвърди вашата версия. Той едва ли ще се оправи. Може би не трябваше да ви казвам това. Да, излишната откровенност обвиняемия преди ареста не се препоръчва. Преди ареста? Трябва да ви предупредя за такава възможност, мадам. Не, те няма да направят това. Не могат да постъпят така с английска поданица. Горгият Морис, той беше много близък с консула. И все пак, Ева... Не. Тук някои неща се изясняват. И защо все пак вие не извикахте за помощ, ако наистина така сте се изплашили от този мистер Етлуд? И този тип наистина е бил в нейната спалня, когато аз съм звънил. Ето кое ме убива. Що се отнася до ареста на мадам Нил?
Една минута. О, господи, забравих. Може да ми извините, приятелю, че бях невежлив с вас, но сам виждате. Искам да ви представя моя приятел, доктор Кинрус от Англия. А това са хората, за които ви говорих. Мадам Лоус, брата, сина, дъщерята и мадам Нил. Как, вие англичанин ли сте? Да, но нека това не ви смущава. Аз мислех, че сте подчинен на Горон, дявол да го вземе, а ние говорихме на английски пред вас и то така свободно. Ей, какво? Извинете ме, моля. Единственото, което обяснява моето нахлуване тук, това е... Това е, че аз помолих доктор Кенрос да ми помогне. Той се занимава с медицина, той е интересен лекар и практикува в Уомпъл Стрийт. А освен това, доколкото ми е известно, той е заловил трима важни престъпника. Единият не си закопчал добре палтото, другият се издал с маниера на разговор. Психологически подход, разбирате ли? Така че аз го поканих тук. Защото моят приятел Мишио Горон има някои съмнения относно уликите против мадам Нил. Но, приятел... Не е ли така? Не, сега вече не. Но истинската причина за моето идване тук и опитите да ви окажа помощ е тази, че някога познавах вашия мъж. Вие сте познавал Морис? Да, много отдавна, когато моята работа беше свързана с затворите. Той много се интересуваше от реформата по затворите. Да, Морис не само се интересуваше. Той изучаваше затворниците и всичко знаеше за тях. Макар, че често пъти самите те нищо не знаеха за него. Защото, разбирате ли, той им помагаше и не искаше никаква благодарност. Неговото главно увлечение беше колекционирането и изучаването на човешките характери. Той пилееше солидни суми за благотворителни цели. Ах, господи, за какво говоря всичко това? Какъв смисъл има сега да си спомням за това? Доктор Кинрос, те сериозно ли смятат да арестуват Ева? Надявам се, че не. Надявате ли се? Защо? Защото в противен случай би трябвало да се сражавам с моя стар приятел Мишио Горон до край. Е, добре. Вие чухте разказа на Ева. Какво мислите за това? Вярвате ли? Да. Какво ни костваше да слушаме всичко това? Разбира се. А не ви ли дойде на ума какво е коствало това на мадам Нил, докато ви го разказваше? И при това в присъствието на чужди хора. Моля за извинение. Аз мога да си ида. Не, моля ви. Аз не ви казвам да си идете. О, всичко е така неочаквано. Човек се връща от работа и изведнъж, но щом вие разбирате от тези неща, значи вие мислите... Да говоря ли откровенно? Добре. Аз мисля, че вие сами трябва да решите. Как да решим? Да. Дали мадам Нил е виновна в измяна или в убийство? Разбирате ли, тя не може да бъде едновременно виновна и в двете. Вие забравяте едно съществено нещо. Веднъж вие заявявате, ах, колко е непоносимо, че Ето Ут е бил в спалнята, докато вие сте звънил. И веднага след това искате обяснение, защо парченцето от табакерката се е залепило за подгъва й. Помислете, как се чувства мадам Нил, щом на вас, нейните приятели, не ви е достатъчно едно от двете обвинения? Мистер Лоус, вие трябва да решите. Ако тя е била тук и е убила вашия баща, по какви причини неизвестно, значи мистър Етвуд не е бил в нейната спалня. И можете спокойно да не се тревожите за измяна. А ако Етвуд е бил в спалнята й, значи по същото време тя не е могла да бъде тук и да убие баща ви. Е, какво ще кажете, сър? Докторе, бих искал да поговоря с вас насаме. С удоволствие. Мадам, нали не възразявате, ако ние с мосье Кинрос отидем за малко в хола? Приятелю, вие ме разочаровахте. Хиляди извинения. Давам ви честната си дума, че не вярвам, че тя е виновна. Ага, тази нейна история. Какво не ви харесва в нея? Аз пък лично предпочитам да смятам, че мадам Нил е чула за историята с колата и е приспособила всичко към нея. И понеже мистер Етвуд също е влюбен в нея, тя е сигурна, че той ще потвърди това. А мотивите... Намерихте ли поне някакви мотиви? Дяволите с вашите мотиви. Но това не ви прилича. За какво е на нея да убива сър Морис Лоус? Кажете, имате ли вече своя хипотеза? В общи линии, да. Да, и каква е тя? Мисис Нил е видяла нещо. Нещо, което не може или не се осмелява да ни каже.
Дали от страх да не ги отблъсне съвсем от себе си или за да не обижда повече Тоби, който въпреки недостатъците си за нея си остава честен човек. Аз почти съм убеден, че убийството е извършено от един от членовете на това приятно семейство. Как? Да, именно. Вие като че ли искахте да видите стаята, където е извършено престъплението. Ела, тя ще ви я покажа. А сега нито дума повече. Вратата се отваря трудно. Това е от килима. Такива дебели килими във Франция са рядкост. Така. Всичко вече е измито най-старателно. На този бележник е писал сър Лоус преди убийството. Ето вижте, останали са и две кървави петна. Табакерка във вид на часовник, принадлежаща на император Наполеон I. Тази играчка сигурно е била безумно скъпа. Скъпа ли? Дали ми казах? Фантастична. И въпреки това се е счупили. Както виждате, мили доктора, и при това тя е имала любопитна форма. Била е като часовник. Кажете, страда ли някой от семейството Лоус от късогледство? Господи, какво сте се захванали с това семейство Лоус? Да не ви да смятате, че убийцата е бил късоглед, що не могъл да не оцели човешка глава от такова близко разстояние и затова е изчупил табакерката. Възможно е. Е и по-нататък? Помните ли, вие ми казахте, че макар нищо да не е откраднато, брилянтовата огърлица с тюркуази е била извадена от витринката. Вие сте я намерили на пода, изцапана с кръв. Да, тя вече е измита и сложена на място. Според преданието, тази огърлица е била на шията на мадам де Ламбал, фаворитката на кралица Мария Антуанета, когато тълпата е разкъсала пред затвора де Ла Форс. Така, така. Аз вече ви казах, че това е типично престъпление. Казахте. Интересно е да се знае обаче, какво имахте предвид? Ами, че това е домашно престъпление. Уютно, удобно, акуратно престъпление, каквито най-често се зараждат в недрата на семейството. Доктор, вие сериозно ли? Човекът е убит с 9 удара на ражена, макар че и един удар е бил достатъчен. Вие ще кажете, грубо, безсмислено, работа на луд човек. И затова вие отвръщате очи от тихия семейен кръг, където според вас никой не е способен на такова зверство. Но тук е нарушена простата логика на престъплението. Във всеки случай на англосаксонското престъпление. А не бива да се забравя, че тези хора са англичани. Един обикновен убиец с очевидни и ясни мотиви няма да зверства така. Защо? Неговата работа е да убие и колкото е възможно, по-добре да унищожи следите. А в семейството, където хората са принудени постоянно да се въздържат, защото живеят заедно, но обидите се натрупват и отношенията стават все по-непоносими в семейството, рано или късно може да се стигне до такава експлозия, каквато не можем да си представим. Страхувам се, докторе, че с тази ваша психология няма да стигнем далеч. В показанията, така както ми ги предадохте, един от членовете на семейството е допуснал преднамерена, груба и явна лъжа. Да ви кажа ли каква? О, аз пък си мислих, къде ли сте се дянали. Излязохте от хола и после... Да, мадмазел. Значи, според вас, ние се отнесохме жестоко към Ева. Вие се държахте добре, мис Лоус, но вашето братче... Не можете да разберете нашия Тоби. Той е убит. Тоби е открита душа и... Възможно е. Всъщност аз исках да ви задам един въпрос. Тайно, може ли? Разбира се. Помните ли? Вие говорихте с мама за това, че татко се интересувал от затворите. Ей? Ами помислих си... Помните ли? Всички разказваха за това, че татко се върна онази вечер някак разстроен и се отказа от театъра и ръцете му отрепереха. И аз си спомних, кога той изглеждаше точно така. Един единствен път. Е? Преди 8 години... Към него се присламчи някакъв стар мошенник на име Финистър. Той въвлече татко в някакви работи, после го изнами. Подробности не зная, бях още малка, знам само, че страшно се скараха. Това наистина е много интересно, но аз не разбирам... Чакайте! Татко беше слаб физиономист. Но понякога, неочаквано, изведнъж си спомняше кога, къде и кого е виждал. И той си спомни, че... Това не е никакъв Финистер, а затворника Макон Клин, когато били пуснали под гаранция, но той избягал и се скрил. И ето го, същия този Макон Клин.
Когато разбра, че са го познали, той започна да плаче и да моли татко да не го издава на полицията. Тогава татко му каза: давам ви 24 часа да се скриете. След изтичането на този срок, всички сведения, вашия адрес, новото ви име, всичко ще бъде известно на Скотланд Ярд. Така и направи. Финистър умря в затвор. Мама казва, че татко няколко дена не могъл да яде. Разбирате ли, този Финистър му беше симпатичен. Моля ви, не мислете, че аз си завиждам. Може би така да ви се струва, но... Но, честно казано, как мислите, дали Ева някога не е седяла в затвор? Тръгваш ли? Търси си чантата, а след това ще си ида. Тръпни се, моля те, от вратата. Ние трябва да поговорим. За какво? Полицията смята. Полицията, както и Тичо, иска да ме арестува. Така че трябва да си приготвя нещата. Мисля, че поне това ще ми разрешат. Знаеш, че ще застана на твоя страна. А, благодаря. Те не могат да те арестуват. Глупости. Мисля, че изобщо нямат такива намерения. Просто искат да ни сплашат. Но аз още днес ще отида при английския консул. Разбирай, ако те арестуват, това едва ли ще се хареса на нашата банка. Надявам се, че и на вас няма да се хареса. Ох, Ева, не ги разбираш тези работи. Банката Хъкса на едно от най-старите финансови заведения в Англия. Така че ти не трябва да ме осъждаш за всички тези мерки за безопасност. Ти вярваш ли, че съм убила баща ти, Тоби? Никого не си убивала. Всичко е от твоята проклета камериерка. От тя е... Какво знаеш ти за нея? Нищо. Но общо взето, на мен никак не ми е приятно. Толкова ни беше добре, всичко ни вървеше чудесно и изведнъж ти отново се свърза с този Етлуд. Значи така мислиш. А как да мисля? Дай да се разберем. Само че честно. Аз не съм толкова старомоден, както ти си мислиш и както и да ме настройва Джейнс. Аз се надявам даже, че съм с доста широки възгледи. Аз нищо не знам и не искам да знам какъв живот се водила преди нашето запознанство. Всичко мога да простя и да забравя. Добре, по дяволите всичко това. Но човек има идеали, разбираш ли? Идеали. И когато намисли да се жени, той се надява, че избранницата му ще съответства на тези идеали. Пусни ме. Трябва да вървам. Чакай, къде? Представи си, че сега налетиш на полицията или на някакви репортери. В това състояние можеш да наговориш какви ли не работи и... И това няма да хареса на банката Хъксъм. Е, да. И няма нужда от ирония. На нещата трябва да се гледа реалистично. Вие, жените, не можете да разберете това. Изобщо е време за вечер. Добре. Добре. Аз и на това съм готов. Аз мога даже и банката да пратя по дяволите. Само трябва твърдо да знам дали ти водиш с мен същата честна игра, както аз. Кажи... Сдобри ли се отново с Етлуд или не? Не. Не ти вярвам. Тогава защо трябва 100 пъти да ми задаваш този въпрос? Знаеш ли какво? Тръпни се, моля те, от вратата. Прекрасно. Що не така? Тръгвате ли си? Да. Да. Щях да забравя. Имате писмо? Аз? Намерих го в пощенската кутия преди 10 минути. Някой го е пуснал. На ваше име, сигурно е важно. Благодаря, Чичо Бен. Моето мнение в тази къща почти не влиза в сметката. Но аз съм на ваша страна. Благодаря. Довиждане. Ако мадам желая да узнае нещо много ценно в сегашното ѝ положение, нека се обади на Рю де Ларп, дом номер 17, по всяко време след 10. Вратата е отворена на вашите услуги. Заповядайте, мадам. Вечерята е готова. Вече половин час. Не ми трябва никаква вечеря. Трябва да хапнете поне малко, мадам, за поддържане на силите. Защо? Защо питам? Божечко, мадам, всички ние трябва да поддържаме силите си. Че как иначе, мадам? Защо затворихте вратата под носа ми оная нощ,
когато убиха сър Морис Лоус. Мадам. Много добре ме чухте. Чух ви, но не ви разбрах, мадам. Какво сте говорили за мен на полицията? Мадам. Защо още не сте върнали белия ми дантелен пеньоар от чистенето? О, мадам, не знае. Те понякога толкова дълго държат нещата, нали знаете? Кога ще ви бъде удобно да вечеряте, мадам? Не ли ви казах? Нямам намерение да вечеря. Отивам в стаята си. Да ви донеса ли сандвичи? Да, моля. И кафе. Добре, мадам. Ще излизате ли пак тази вечер? Не знае. Възможно е. Мадам, долу е пълно с полицаи. Да им кажа ли, че ще слезете? Поканете ги в гостната. Сега ще сляза. Добре, мадам. Заповядайте, господа. Мадам ще слезе веднага. Такси! Рю де Ларп. Номер 17. Да, мадам, номер 17. Това частен дом ли? Не, мадам, това е цветарски магазин. Но сега е затворен. Да. Може би трябва да ви закарам другаде, мадам? Не, не, аз съм до тук. Не знаете ли случайно, чий е този магазин? Не, не знае, чий е. Но управителката се казва мадемуазел Латур, или по-кратко мадемуазел Прил. Много любезно момиче. Латур? Да, мадам. Лошо ли ви е, мадам? Не, тя има ли някаква роднина, сестра или може би ли... Леля и Ветър Латур. О, Боже, трудна задача ми давате, мадам. С удоволствие бих до... Но аз знае само магазина. Да ви чакам ли, мадам? Не. Да, да. По-добре чакайте. Кой е там? Ах, мадам... Значи получихте бележката ми. Много добре. Влезте, моля. Тоби? Ти? Влезте, мадам, седнете. Вие ли написахте тази бележка? Простете ми, но трябва да се гледа на нещата практично, мадам. Виждате ли, мадам, аз не съм някаква си. Аз съм момиче от добро семейство. Ето го на снимката. Това е татко, това е мама, това е чичо Арсен. Това е сестра ми Ивета. И ако някога съм се подавала на моментни слабости... Е, добре. Всяка жена може да си позволи такова нещо, ако не е от камък, нали? Но забележете, на мен ми дадоха да разбера или... Аз така го разбрах поради своята невинност, че мусю Лоус има честни намерения и се кани да се ожени за мен. Изведнъж обявление за вашия годеж. Не, не, не. Питам ви, това честно ли? Справедливо ли? Но аз познавам мъжете. Моята сестра Ивета направо не е на себе си. Аз казвам, ще му разстроя женитбата. Той ще бъде твой. Така ли? Но аз не съм от тях. Аз не бягам след мъжете. Тоби не е единствен. Но справедливо погледнато. Вие също сте жена, мадам, и вие ще ме разберете. На мен ми се полага обезщетение за изгубеното време и потъпканите ми чувства. Така ли? Ти си написала... И ето, значи аз го моля за това обезщетение, за да се разделим като приятели. Желая му всичко най-добро, поздравявам го за женитбата, но той ме баламосва, че бил притеснен материално. И тази бележка? Да, аз я написах. Сестра ми Ивета нищо не знае за нея. Защо я написахте? Честно казано, аз не съм богата, макар че признайте, въпреки това аз не изглеждам лошо, а? Прекрасно. Ето на, казаха ми, мадам, че вие сте богата. А на умни хора като вас няма нужда да се обясняват такива работи, нали? Да. Но вас... Аз съм независимо момиче, така че ако вие, мадам, сте съгласна да ми отделите известна сума, всичко ще се нареди чудесно и всички ще бъдем доволни. Излез. Мусю. Излез, ти казвам. Ти, наверно, забравиш, че това е думът на мадмуазел Прю. Семе едно. Излез от тук, моля те, изчезни. И по-живо аз трябва да поговоря с мадам. Разбира се. Мадам сигурно ще иска да уточни обезщетението. Аз ще бъда горе. Е?
На мен ми е безумно неприятно. Така ли? Да. Че ти узна всичко. И умираш от страх, че банката може също да узнае. Не, там всичко е наред. Тебе това ли ти тревожеше? Много е възможно. Всичко е наред, уверявам те. Частният живот си е частен живот. Между нас казано старецът Дюфур, управителят, се мъкне в Булон при една своя... Факт! Службата всички го знаят. Но разбира се, само между нас... Разбира се. Харесвам от тебе това, че ти всичко разбираш. Ами... Да. Мислиш ли, че ми е приятно да говоря за такива неща с порядъчно момиче и особено с тебе? Но щом ти приемаш всичко така трезво... Така ли? Друга на твое място просто би припаднала. Да знаеш само как се намъчих. Особено последните две седмици преди смъртта на баща ми. Онази глупачка там горе. Не, ти не можеш да си представиш колко се измъчих. И това ли е всичко? Какво искаш да кажеш? Ама ти какво? Не можеш ли да усетиш какво нахално говедо си? Да, да. Добре, Мечо. Аз съм дъщеря на ланкширски фабрикант. Ти не си ли мислил как изглежда отстрани това? Цял ден да ми четеш морал и се превъплатяваш в непоправим светец. Тълкуваш ми своите идеали и принципи, а се оказа, че самият ти отдавна мамиш тази девица. Но, Ева, какво ти става? Не очаквах от тебе такива изрази. Изрази? А да кажеш нещо за постъпките? Какви постъпки? Значи ти можеш да разбереш и простиш това, което аз вършам? Нещастен лицемер. А какво става с твоите идеали? Къде са те? Скромен млад човек на строгите правила. А? Но това е съвсем друго. И защо? Ева, мила, та мъжете могат да имат пориви. А жените според теб не могат да ги имат. А, значи признаваш. Какво? Че отново си се свързала с този гнусен Етвуд. Нищо подобно не съм казала. Само казах, че и у жените също могат. О, не! Не и упорядъчната жена. Между жената и мъжа има разлика. Жената, която се подава на поривите си, престава да бъде лейди. И не е достойна да я боготворят. Затова ти ми очудваш, Ева. И да ти кажа ли право? Днес те виждам в нова светлина. Струва ми се... Извинете за момент. Идвам за конците си. Надявам се, че не спорите толкова високо за обезщетението. Не. Аз нямам намерение да откупвам любовника ви. Но имам едно предложение. Ще ви дам двойно повече, ако наговорите сестра си Ивета да признае пред полицията, че ми затвори вратата под носа в онази нощ, когато убиха сър Морис Лоус. Аз не отговарям за сестра си. Не знам какво върши тя там. А вие не знаете ли, че заради нея ще ме арестуват? Може ви с надеждата, че тогава Тоби ще се ожени за вас? Мадам. Ти не се плаши от ареста, те само така приказват. Слушаш ли? Та те току-що нахълтаха вкъщи. И аз избягах през черния вход, за да дойда. И те могат да дойдат тук. Няма да се очуди. Знаех, че сестра ви е малко побъркана, но не знаех, че е заради вас. Мерси, мадам. Но номерът няма да мине. Мусио Лоус не се кани да се ожени за вас. Надявам се, че и сам ви обяснил това. А моят живот е в опасност. И вашата сестра може да ми избави, защото тя знае, че при мен беше Етвуд, когато... Ха! Откъде имате тази огърлица, мадмуазел? Кое? А, това ли? Та това са стъкълца. Ха, стъкълца ли? Угу. Брилянти и тюркуази. Огърлицата на мадам де Ламбал. Или аз съвсем съм полудяла, или съм виждала тази огърлица в колекцията на сър Морис. Във витринката вляво от вратата. Брилянти и тюркуази? Грешите, мадам. Не вярвате ли? Можете да попитате в лавката на Мусио Вел. Тук в съседство. Той ще я оцени. Ти ли подари това, Тоби? Не, разбира се. При това въпросната огърлица си е на мястото. Тоби, кой носеше кафявите ръкавици? Какво? Когато днес полицията ме разпитваше, аз не им казах всичко. Нет, ето от видя човека, който уби баща ти. И аз едва не го видях. Аз видях само кафявите ръкавици, които загасяваха лампата. И ако нето живее, а той може да оживее, сигурно ще разкаже точно това, което е видял. Повече нямам какво да ти кажа, Тоби. Но запомни това. Който и да е бил, той е член на вашето мило семейство. Какво е видял твоя приятел? И ти нищо не каза нагоре? Не. И знаеш ли защо? Откъде да знам? Може би, за да не споменаваш страстните си прегръбки. Слушай, искаш ли да ти фрасна
преминаваме на вулгарен тон. Ти ли ще ми говориш за вулгарност? Извинете, че се намесвам. Може ли да погледна тази огърлица? Да, всичко е наред. Тя е фалшива. Вие... С полицията ли сте? Не. Честно казано, аз бях при месье Вейл заради това. Това е огърлицата на мадам де Ламбал. Занесах му да я оцени. Той току-що потвърди това. Но сега се оказва, че има и фалшификат. Значи натрапва се изводът, че... Помните ли, тази огърлица беше намерена на пода, изцапана с кръв след убийството на сър Морис. Аз се си мислих защо... Може би най-сетне ще обясните за какъв дявол нахълтахте тук. В вашата къща ли нахълтах, сър? Много добре ме разбирате. И откажете се от вас, сър. Може да се помисли, че... Какво? Че ми се присмивате. Аз видях, че вие влязохте тук, мисис Нил. Дойдох само да ви кажа, че поне за сега няма да ви арестуват. Вечера ли сте? Не. Така си и мислех. Вече 11:30, но все още можем да хванем за яката съдържателя на някоя гостилничка. Знаете ли, заставихте ме да говоря цялата нощ. Прекрасно. А къде сме? Като че ли има 5-6 мили от Лабанделета? Има ли значение? В края на краищата главното е вече в ръцете ми. Знаете ли, мисис Нил, вие ми съобщихте много важно нещо. Какво? Вие ми съобщихте кой е убиеца. Но аз нямам понятие. Знае. Именно с това е ценен вашият разказ. У мен се прокрадваше едно подозрение, съвсем смътно подозрение, че търсе престъпника не там, където трябва. Но едва по време на вашия разказ, докато вечеряхме, прозрях истината. Доктор Кинрус, кой го е убил? Това няма да ви кажа. Всичко зависи от това, ще разкажете ли вие на месье Горон и на следователя абсолютно същото, което и на мене. За месье Вотур, следователят, говорят всякакви ужаси, но вие не се страхувайте от него. Мене сигурно няма да ме пуснат. Вие няма ли да бъдете там? Аз не съм адвокат. Защо? Толкова ли е важно дали ще бъда там или не? Разбира се, че е важно. Аз още не съм ви благодарил за... Но моля ви. Значи така. Разкажете им какво се е случило с подробности, както ги разказахте на мен. Щом вашият разказ бъде нанесен в протокола, аз ще мога да действам. А до тогава какво ще правите? Заминавам за Лондон. За Лондон ли? За един ден. От тук има самолет 10:30, а вечерта ще се върна. До тогава сигурно ще разполагам с решаващите сведения. Доктор Кинрус, защо си създавате толкова грижи заради мен? Не бива да се допуска пред очите ти да вкарат един съотечественик в затвора. Вие се шегувате. Шегувам ли се? Простите. Сигурно страшно ви омръзнах. Всички тези детайли на моя интимен живот. Сама знаете, че не е така. Изповядах се на съвсем непознат човек, а сега на дневна светлина просто ме е срам да ви погледна. Моля ви, моля ви. Какво смятате да правите с Коби Лоус? Вие как бихте постъпили, ако така мило и вежливо ви дадат оставката? Мислите ли, че все още го обичате? Аз не питам, обичате ли го, а питам какво си мислите. Не ми върви с браковете, нали? Стигнахме. Приятна почивка, мисис Нил. Още веднъж ви благодаря. Чакам вас, доктор Кинрус. Какво се е случило? Арестуваха Ева. О, нищо не разбирам.
Ние всички така се вълнуваме. Мама, Чичо, Бен и Тоби са в кметството. И какво правят там? Опитват се да видят Ева, но нищо не се получава. Аз разбрах, че Тоби и Ева вчера нещо са се спречкали. Тоби не е на себе си наговорил на Ева какво ли не е, сега страшно се измъча. Когато последния път говорих с Горон, той имаше в ръцете си два отлични коза. За какъв дяло той е хвърлил и двата коза на буклука и арестувал Ева, просто умът ми не го побира. Ето го и него. Извинете ме, мис Дженис, но аз трябва да поговоря с него. Вървете в кметството и кажете на следователя, че след малко ще дойда и ще му дам истинското име на убиеца. О, добър ден, приятелю. Както виждам, вие сте се върнал от Лондон. Да, и намирам тук прекрасна ситуация. Много съжалявам, правосъдието си е правосъдие. А мога ли да попитам, защо трябваше за един ден да летите за Лондон? За да изясня мотивите на престъплението. Знаете ли, че мадам Нил допусна очебийна грешка? Момент. Тази тъй наречена грешка не се ли отнасяше до табакерката на императора? Точно така, но... Тоест до това, как тя я описа пред вас, нали? Именно. Така, така. Излиза, че именно това показание, което трябваше да ви убеди в нейната невинност, ви е убедила в вината й. Аз дойдох тук по работа, както знаете, в същия хотел е Нет Етуд. Преди малко ми се обади доктор Буте и каза, че Етуд е дошъл на себе си и може да се разпита. Но в рамките на допустимото, разбира се. Лежете спокойно, месье Етуд. Да, влезте. Извинете за безпокойството, но... Слушайте, вие доктор ли сте? Моля ви за Бога, махнете от тук тази фурия. Тя иска на сила да ни вие инжекция. О, лягайте. Моля ви, нужно ви спокойствие. Какво спокойствие, подяволите, когато не ми казвате какво става? Може ли да ви попитам, кой сте вие и защо сте дошли? Аз съм доктор Кинрос. Това е месье Горон, префектът на полицията, който разследва делото за убийството на сър Морис Лоус. Качвах се в асансьора и изведнъж... Колко време съм пролежал така? 9 дни. 9 дни? Съвсем верно. Истина ли е, че ви е бутнала кола недалеч от хотела мистер Етуд? Кола ли? Това пък каква? Каква кола? Вие сам сте казали това. Нищо подобно не съм казвал. Във всеки случай нищо такова не помня. Ева... Да, постарайте се да не се вълнувате, мистер Етуд. Но аз трябва да ви кажа, че тя е в опасност и че се нуждае от вашата помощ. Да го убиете ли искате? Мълчете, в опасност ли? Каква опасност? Мадам е в затвора. Обвинявате в убийството на сър Морис Лоу. Слушайте, вие се шегувате. Не, против нея има сериозни улики. А семейство Лоус почти нищо не предприема, за да я спаси. Естествено. Дайте ми дрехите. Ако не ми ги дадете, ще скоча през прозорец. А Ева ще ви потвърди, че не обичам да се шегувам. Дами и господа, заповядайте в моя кабинет. Благодаря. Тук ли ще можем да поговорим с горката Ева? А как е тя? Сигурно не е много добре. Ще видим ли е мисис Нил? Не, за сега не. Защо? Защото по всяка вероятност ще трябва още нещо да ми обясните. Муси Вутор, нека аз да ви разкажа. Вчера моят брат се върна вкъщи много късно, не беше на себе си. И той не ви ли каза, мадмуазел, къде е бил? Не, защо? Рю де Ларп, номер 17. Нищо не ви говори за това? Не. Скарал се е Сева. Знаете ли, това е вече последната капка. Значи вашият брат нищо не ви е разказал, мадмуазел? Например, за обвиненията на мадам Нил, че някой от вашето семейство, някой с кафяви ръкавици е влязал тихо в кабинета на сър Морис и го е убил. Знаех си аз, че тези кафяви ръкавици рано или късно ще излязат наяве. И според вас, тя е видяла... Е, и ако е видяла мусо Бенджамин? Ако беше видяла, вие нямаше да гадаете. Направо щяхте да затваряте. Значи, не е видяла. Убиец в нашето семейство. Защо да крием? На всички ни идваше такава мисъл. Слушайте, защо трябва да се правим на наивни? Да, разбира се, че всички сме го помислили. Господи, стига сме разигравали ролята на благовъзпитано семейство. Време е да говорим истината. Къщата беше заключена. Вратите и прозорците. Това не е бил никакъв крадец. Няма нужда да бъдеш Шерлок Холмс, за да се сетиш. Така че, или Ева Нил е виновна, или някой от нас.
Възможно е скоро да получим някое обяснение. Влезте. Моите почитания. Сега месье Горон ще доведе тук мадам Нил. Разрешавате ли? Разбира се, разбира се. Що се отнася до гърлицата, месье Горон ми каза, че и двата екземпляра са при вас. Да. В отговор на бележката, която написахте до месье Горон, ние изпратихме човек на Рю де Ларп. Изискахме имитацията и изследвахме. Виждате ли, макар че аз едва сега започвам да разбирам, защо ви е потребвало това. Искам сега заедно с вас подробно да си спомним деня, вечерта и нощта на убийството. Уликите общо взето ви са известни, но нищо не пречи да си припомним подробностите. И така, сър Морис този ден, както винаги, тръгнал на разходка. Любимо място на неговите разходки била, както знаем, зоологическата градина зад хотела Замък. Но това не е всичко. Този път, за учудване на бармана и келнерите, той влязал в бара на първия етаж. Така ли? Това не бях чувала. Възможно е, но ето, че чухте. Сутринта аз поразпитах някои хора в бара. След това са го видели в зоологическата градина. Там той е разговарял с някого, но онзи е стоял зад храста и свидетелят не е успял да го разгледа. Запомнете този малък инцидент. Той е много важен. Да не би да искате да кажете, че знаете кой е убил баща ми? Да. А откъде узнахте това? Честно казано, мис Лоус, узнах го от вас. Но позволете ми да продължа разказа си. За вечеря сър Морис се върнал съвсем разстроен и се отказал от театъра, нали така? Точно така. Но защо трябва пак да го повтаряме? Защото е много поучително. Вие се върнахте от театър заедно с Ева Нил около 11. А междувременно в 8:30 му позвонил антикварят Вейл и му казал за табакерката. Ева Нил, разбира се, нищо не е знаела за табакерката. Съгласно вашите показания, тя не се е отбивала у вас след театъра, нали? Да. Мистер Лоус я изпратил до нейната врата и там те се разделили. Влезте. Заповядайте, месье Горон. Мадам Нил, седнете в това кресло. Сигурно страшно ми се сърди. Не. Аз не съм се усъмнила във вас нито за миг. Даже когато започнаха да блъскат симруци по бюрото и да викат, признай си убиецо. Знаех, че не напразно ме помолихте да говоря това, което говори. Но голям страх преживях. Това е цялата беда. Беда ли? От това произлезе всичко. Вие се доверявате на хората и те знаят това. И се възползват от това. На мен вие можете да се доверявате, но това не се отнася до делото. В момента аз водя разпит. Едва ли ще ви бъде приятен, но да продължим. Да, да. Продължавайте. Стигнах до там, как вашата компания се е върнала от театър в 11. Вие оставяте годеницата пред нейната врата и се връщате при своите. После... Мъжът ми влезе и ми показа табакерката. Така, така. Месье Горо вчера ми каза, че на другата сутрин полицията е събрала парченцата и след седмица упорит труд те били слепени. С такава работа може да се ослепее. Сега тя не може да се отваря, но вие сте я видели, когато е била нова. Малко след 11, сър Морис Лоус се прибрал в кабинета си. Останалите, както предполагам, са отишли да спят. Но на вас, мистер Лоус, не ви се спи. В 1 часа вие ставате и звъните на Ева Нил. Вие сте говорили няколко минути по телефона. За какво говорихте? А? Питам ви, за какво говорихте? Ами, как да се сети за всичко човек? Да, разговаряхме за пиесата, която даваха. И за какво друго? Господи, нема, това е важно. Много даже. Е, още и казах за пикника. На другия ден се канехме да ходим. Още казах, че татко има в колекцията си нова играчка. А не или казахте каква именно? Не. Понататък само преразказвам това, което ми съобщи месье Горон. След телефонния разговор, вие се качвате горе и лягате. Часът е 1:05. Когато се качвате горе, забелязвате сноп светлина под вратата на баща си, и разбирате, че той още не си е легнал. Затова не искате да му пречите. Така ли? Така. Да се обърнем към несравнимата Ивета Латур. Ивета, според собствените й показания, се събудила, когато дошла полицията и се вдигнал шум. Ивета излиза от стаята,
И ето тук е най-хубавото в показанията. Тук вече работата мирише на гилотина. Ивета вижда мадам Нил, която се връща вкъщи след убийството. Ивета вижда как тя си отваря с ключ входната врата, прокрадва се горе с изцапания пенюар и после в банята измива от себе си кръвта. Часът е около 1:30. Какво стои има тук? 1:30. Какво имате предвид, доктор Кирус? Ще ми обясните ли? С удоволствие. Не бихте ли искали да измените нещо в своите показания? Помислете си. Аз ли? Не. Не? Вие не искате да признаете, че сте наговорили куп лъжи. Не желаете, въпреки че с това можете да спасите любимата, както уверявате жена. И така, мусю? Куп лъжи ли? След разговора с мадам Нил, вие се качвате горе и минавайки покрай вратата на баща си, виждате светлина под вратата. Вчера ние с доктор Кинрос се качихме в кабинета. Когато погледна вратата, докторът се очуди. Тогава аз не разбрах защо. Понякога човек пропуска такива дреболи. Но сега аз разбирам. Тази врата се отваря много трудно, защото плътно е прилепнала към дебелия килим. Да се забележи светлина под вратата е съвсем невъзможно. Но това не е единствената лъжа, допусната от мистер Лоус. Да, явно е, че трябва да се спомене и за двете огърлици. Значи, скафявите ръкавици е бил... Да, в тях е бил вашият годеник Тоби Лоус. Тази история не е нова. Той е имал приятелка на име Прю Латур, сестра на Ивета Латур, която толкова подпомогна следствието. Мадмуазел Прю иска скъпи подаръци. Тя заплашва със скандал, а неговата заплата е малка. Затова се е решил да открадне брилянтената огърлица от колекцията на баща си. О, не! За нищо на света не мога да повярвам! Е, може би да открадне е много силно казано. Очевидно той сам, когато си възвърне дар слово, ще обясни, че не е искал на никого да причинява зло. Той е искал да постави на мястото на огърлицата една имитация, така че баща му да не забележи нищо и по този начин да я вземе един вид назаем, за да залъже Прю, докато има възможност да се изплати. Той е поръчал фалшива огърлица... Работилницата на месье Полие, който е готов да потвърди това. Вчера вечерта тази имитация се откри в кошничката за шиене у мадмуазел Прю. Но какъв смисъл има да се подарява на жена имитация? Смисълът е този, че истинската огърлица не стана необходима. Как така? Е да, тъй като бащата е умрял, той е разчитал да се реваншира на Прю с наследството на баща си. Не! Не! Той не е могъл да знае, че баща му е почти толкова притеснен материално, колкото и той. Точно преди убийството, според вчерашните признания на Прю, тя особено започнала да капризничи. Тя току-що узнала за годежа му с мисис Нил и вдигнала скандал. Заплашвала да се оплаче, че е нарушил обещанието за женитба. А за останалото щяла да се погрижи сестричката и Ивета. Тя щяла да доведе до знанието на банката Хъксън. Тоби Лоус решава, че колието ще спаси положението. Разбира се, истинското колие. Той поръчва имитацията. Тоби е знаел, че баща му никога не се заседява до късно. Кабинетът ще бъде тъмен и празен. Достатъчно е да се влезе, да се отвори витринката, първата вляво, да се сложи фалшивото колие и да се изчезне. И ето, в 1:05 той решава да действа. Според най-добрите традиции на детективските романи, той се слага кафявите ръкавици, които се употребяват от всички в къщата за черна работа. Понеже не е могъл да види никаква светлина под вратата, той помислил, че кабинетът е празен. Но той, както знаем, не е бил нито тъмен, нито празен. Спокойно, спокойно, Елена. Не, да не би да искате да обвините сина ми в убийство на собствения си баща. Господи, нима вие не разбирате. Татко вече беше мъртъв, когато аз влязох. Всичко е ясно. Какво значи това всичко е ясно? Нищо. Значи, вие бяхте с кафявите ръкавици. Е, да. Знаеш ли, Тоби, ти си прелест. Ти си просто... прелест. Разкажете всичко поред. Какво да разказвам? Но вие успяхте да ме окалите пред майка ми и сестра ми, така че все едно е. Добре. Направих всичко това. Така както го разказахте.
Когато отворих вратата, видях, че гори на столната лампа, а баща ми седи с гръб към мене. Отначало не забелязах, че е мъртъв, защото и аз като мама съм късоглед. Реших веднага да затворя вратата и да изчезвам. А след това си помислих, защо пък не? Татко не дочува и е погълнат от своята табакерка. А витринката е веднага вляво до вратата. Достатъчно е само да протегна ръка. Взех огърлицата и изведнъж бутнах музикалната кутийка и тя падна с такъв грохот, че и мъртвец би се събудил. Горкият татко беше глуховат, но все пак не до толкова, че да не чуе такъв шум. Аз се приближих, запалих лампата, само че защо? И така всичко беше ясно. И аз изпуснах огърлицата. И на никого ли не сте разказвали това? Не. Защо? Можеха да ме разберат погрешно, да изтълкуват лъжливо намеренията ми. Разбирам. По същия начин, както неправилно изтълкуваха намеренията на Ева Нил, когато тя разказваше своята история. Но защо пък вие искате от нас да ви повярваме? Стига. Откъде мога да знам, че някой ме гледа от този проклет прозорец? И вие мълчахте до сега, макар че от вашето признание зависеше съдбата на годеницата ви. Нищо не разбирам. Не разбирате ли? Слушайте тогава. Веднага след разговора с нея, в 1 часа през нощта вие се качвате при баща си и го намирате мъртъв. Значи, ако тя го е убила, то това е било преди 1 час. В 1 тя вече спокойно беседва с вас. Свършила е работата си и в 1 се е върнала вкъщи. Защо тогава тя отново е излязла и в 1:30 се е върнала вкъщи цялата в кръв? Нещо не съвпада, нали? Едно от двете. Цялата тази картина нарисувана от Ивета. Престъпницата, обляна в кръв, се прокрадва към къщата и бързо измива кръвта от себе си. Не, това е вече много нагласено. Може би след като е убила Морис Лоус, Ева Нил след 30 минути извършва друго убийство. Защото връщайки се вкъщи, след смъртта на първата жертва, тя вероятно се е преоблякла преди отново да излезе от къщи. Съгласен ли сте с мен, мисю Ватур? Не разбирам аз всичките ви тънкости. Интересуваме сина ми и нищо друго. Не, не. Ако Тоби наистина се е забъркал с оная девица от Рюдоляр и е направил това, което сега призна, значи ние сме се отнесли отвратително, Сева. О, успокой се, Дженис. Ти сама казваш, ако той го е направил. Но той си призна, мамо! Значи е имал причини. Въпреки цялото ми уважение към Ева, аз от сърце и желая да се измъкне от тази история. Мене повече ме безпокои друго. Доктор Кинрос, истината ли говори Тоби? О, да. Но значи той не е убил Морис. Не, разбира се. Но някой все пак го е убил? Да, някой е убил. Ще стигнем и до там. Струва ми се, че се сетих. Това, което вие искахте от мене да си спомня. 9 дни ме преследваше един кошмар. Кафявите ръкавици. За нищо друго не можех да мисля. И изведнъж се оказва, че с тях е бил просто Тоби. Благодаря. Не, не, аз не се подигравам. Когато се съсредоточиш върху нещо, забравиш за всичко друго и случва се, че за нещо гарантираш в главата си. Мислиш, че е точно така, а се оказва, че няма нищо подобно. И едва в момент на край на умора, когато съзнанието ти изключи, изведнъж си спомниш истината. О, мила моя, всичко това е много психологично и според Фройд изобщо. Но все пак обяснете ми, за Бога, за какво говорите ви? За табакерката. Какво общо има тя? Убиецът я е щупил. Полицията е събрала парченцата и ги е слепила. Всъщност аз за пръв път в живота си виждам табакерката. Но... А вие погледнете табакерката. Тя е малка. 2 дюйма и 1/4 диаметър. И на какво прилича тя? Даже ако я гледаш отблизо. По форма тя е досущ като часовник. И действително, когато сър Морис я показал на семейството, всички са помислили, че това е часовник, нали? Да, но... Нали тя съвсем не прилича на табакерка? Не прилича. Преди убийството никой не я е показвал, нито описвал на Ева Нил, нали? Явно никой. Тогава, как е могла тя на разстояние от 50 фута да определи, че това е табакерка? Ето и цялото разрешение. И освен това, силата на внушението. Внушението? Убиецът е бил много умен човек. Той е съставил най-умния план за убийството на сър Морис Лоус
като на втори план е била Ева Нил в качеството си на втора жертва, която му осигурява желязно алиби. И той едва не излезе сух от водата. Искате ли да знаете кой е този убиец? Нет, ето от... И вие мълчахте като гроб. Едно не мога да разбера. Защо му е трябвало да убива Морис? И аз не разбирам. Защо? Той даже не го е познавал, нали? Мислил е, че не го познава. Какво значи мислил? Искам да си припомните някои неща от онова, което ни се отдаде да разберем. По-рано, когато бяхте жена на Нет, вие не се познавахте с семейство Лоус, нали? Не. Но вие не веднъж сте обръщали внимание на бащата на семейството. Верно е. И всеки път, когато ви е виждал с Нет, той се е вглеждал във вас и дълго ви е гледал с недоумение, като се е мъчил да си спомни къде е виждал Нет Етвуд. И веднъж, когато вие вече сте била годеница на Тоби Лоус, той започнал внимателно да ви разпитва за него. А вие, вие сте била жена на Нет Етвуд. Но какво знаете за него? Какво успяхте да узнаете за неговия предишен живот, семейство и прочие? Нищо. Колкото и да е странно, именно в това го упрекнах през нощта на убийството. Дженис, вие ми казахте, че баща ви е слаб физиономист. Но изведнъж нещо потиквало паметта му и тогава обикновенно си спомнял кого и къде е виждал. Да. По време на неговата работа по затворите той е видял множество лица. И той определено си спомнил, че Ед Уд е най-обикновен престъпник, избягал от Лондсвордския затвор, където лежал с 5-годишна присъда за двуженство. Двуженство? Той е имал невероятен успех сред жените. Шляе се из континента по-далеч от Англия, успява да припечелва някакси пари, да взима назаем. Вие се развеждате с Ед Уд. Собствено, той никога не е бил ваш мъж. И през името му съвсем не е Ед Уд. След тъй наречения развод, той отива в Съединените щати. Разправил е навсякъде, че ще ви върне и наистина се е канял да го направи. Но през това време научава за годежа ви Стоби Лоус. Сър Морис е бил много доволен. Той е бил просто във възторг. Той не е искал нищо, нищо да попречи на този брак. Надявам се, че Дженис и мистер Филипс ще разберат, ако кажа, че главното му съображение за това... Да... Лично аз винаги съм бил за Ева. Мисля, че всички сте знаели, че Ед Уд отново се е появил в Ла Банделета. Той се е хвалил на всеуслушание, че ще си върне жената, даже ако трябва да поразкаже някои работи за нея. Тогава сър Морис отива в хотел Замък, извиква Ед Уд на страна и му съобщава, че е напълно в течение на неговите работи. Това е било като гръм от ясно небе. Сър Морис му е казал точно това, което някога е говорил на Финистър. Помните ли? Така. Сега Ед Уд вече никога няма да си върне жената. Пред него затвор или незавидно положение без пари. Освен ако... Той не е познавал сър Морис, но много добре е познавал порядките във вилата Привет. Не забравяйте, че доста е живял тук. Много пъти е виждал как сър Морис се заседява докъсно в кабинета си, знае отлично разположението на предметите в стаята, защото много пъти е гледал през прозореца, точно както Ева тогава. И за щастие, той все още е имал у себе си ключа от Евината вила, който става и за вила Привет. Преди всичко, той решава да си осигури алиби. Изчаква, когато всички се прибират от театър и си лягат. Ами ако някой го види от отсрещна къща? От коя именно? Разбрах. Моите штори са винаги спуснати. А в останалите къщи, извън сезона, никой не живее. От това, което е разказвал на Ева, можем да съдим, че той е знаел за глухотата на сър Морис. Ед Уд се приближава към него от към гърба му и пред очите му бил бележника с написаните букви табакерка. Това той запомнил. Какъв костюм носеше той тогава? Тъмносин махист. Ето, когато случайно при един от ударите раженът попада върху табакерката, едно парченце ахат се залепва за костюма, който после той пренася у вас.
И така, той се вмъква у вас. Започва разговор за семейство Лоус. И когато ви довежда до истерика, приближава до прозореца и дръпва шторите. Повторете ми дословно какво говорихте в следващите минути. Сър Морис още не си легнал, нали? Не, не си легнал. Но сега не му е до нас. Той разглежда с лупа някаква табакерка. Чакай. Какво има? С него има още някой, но не се вижда добре. Сигурно е той. Нет, ще се махнеш ли от прозореца или не? Нет. Пусни ме! Не ставай глупава. Но самата вие не се ли приближихте до прозореца? Не. Не. Вие му повярвахте. Най-невероятното, най-изумителното, това е изявлението на Нет за това, какво е видял. Ако изобщо е могъл да види нещо на разстояние от 50 фута, та това е било нещо малко прилично на часовник. А той разказва без да се запъва, че вижда табакерка. Ето тук нашият умник се издаде. Той не е могъл да знае, че това е табакерка. По-скоро неговата осведоменост е можела да има едно единствено и доста мрачно обяснение. Но забележете какво прави той по-нататък. Той започва да убеждава Ева, че и тя самата е гледала през прозореца и сякаш сама е видяла сър Морис жив и здрав с лупа в ръка. Той непрекъснато и повтаря: помниш ли, че ние видяхме? А тя е извънредно внушаема, нервите й са разхлабени. И ето, след като я убеждава, че е видяла живия Морис, той отдръпва штората и показва мъртвия. Цялата игра се е свеждала до там, да убеди Ева, че и тя е видяла нещо, което не е видяла. Живия Морис, в позата, в която го е виждала толкова пъти, приведен над бюрото. Тя така и разказва на Мишо Горон още първия път. И ако табакерката имаше обикновен вид, умният мистер Едвуд щеше да излезе сух от водата. Тоби Лоус с кафявите ръкавици малко обърка картината. За Едвуд той е бил като изпратен от небето. Сега той нямало вече от какво да се бои. А верно ли е, че Ивета е затворила тогава вратата под носа на Ева? О, да. Вероятно, тя нищо не е знаела за убийството, но е знаела, че при Ева е бил Едвуд и е искала да предизвика скандал. Когато за нейно учудване се е стигнало до обвинение в убийство, тя решила да използва ситуацията. Дали е права Ева или не, това не я засягало. За нея е било важно да ожени сестричката си за Тоби Лоус. И така започва цялата бъркотия, която продължи до онази нощ, когато видях в цветарския магазин двете огърлици и чух подробния разказ на Ева. Оставаше един въпрос. Какво е подбудило Едвуд към убийството? Разговорът с Дженис за затворническите интереси на сър Морис ме подтикна да потърся отговор в Скотланд Ярд. Значи, това ваше пътуване до Лондон? Да. Аз посетих Едвуд и когато мерих пулса му, снех отпечатъците от пръстите му върху часовника си. А в Скотланд Ярд, разбира се, издирих дубликата на тези отпечатъци. След това Едвуд се втурна да доказва пред следователя невинността на Ева и да обвини Тоби. Той страшно бързаше, но забрави за състоянието си и разобличението го довърши. Той умря на прага на кабинета на Вотур. Ева, аз почти не съм по-добра от Тоби. Простете ми, ако можете. Страшно ми е неприятно и срамно. Повярвайте. Не трябва. Не си тръгвайте. Аз пък не се срамувам. За вас е така по-добре. Вие и Тоби? Не. Аз ви издялках едно корабче. Щом го бъди съм, ще ви го пратя. Мисля, че ще ви хареса.
Довиждане. Истина ли е това, което казахте вчера? Кое? Че утре се връщате в Лондон. Да. Рано или късно трябва да се върне. Интересно е друго. Какво смятате да правите по-нататък? Не знае. Дермат, аз исках... Пак ли започвате с вашата глупава благодарност? Защо трябва да ме нагрубявате? Не смятам да ви нагрубявам. Просто искам да изхвърлите от главата си мисълта за благодарност. Защо? Защо направихте всичко това за мен? Що за детинщини? Вие прекрасно знаете защо. Някога, когато окончателно дойдете на себе си, ще усетите това. А за сега все пак ви питам, какво ще правите? Не знае. Може би ще взема куфарите и ще отида в Ница или Кам. Не, не. Няма да направите това. Защо? Защото Горон ви направи много правилна характеристика. Вие сте социално опасна жена. Ако отидете на ривиерата на вашия жизнен път, ще се изпречи някой ловък, покорител на сърца. Вие ще си въобразите, че сте влюбена и... Е, добре, не, не, не. По-добре, върнете се в Лондон. И там не ви е гарантирана безопасността, но поне ще има кой да ви наблюдава. Честно казано, аз самата си мислих за Лондон. Кажете, мислите ли, че сърцето ми се късва зарад нет? Вие никога не сте приемали Тоби Лоус сериозно. Било ви е тъжно, самотно. Трябвало е да се опрете на някого. Такава грешка вие повече няма да извършите. Гарантирам ви. Но може би Ед Уд е съвсем друго. Смятате ли? Той действително ви е обичал, макар и по-своему. Когато той ви е говорил за чувствата си, едва ли е бил неискрен. И въпреки, че ви е използвал за алиби, неговите чувства едва ли са се изменили. Интересно, дали са се изменили вашите? Няма значение, че вие мислите заради двама. Даже така е по-добре. Само едно не си мислете. Това, което си мислиха семейство Лоус. Лате за малко при мен. Радиотеатърът представи Табакерката на императора. Радиодраматизация от Лиляна Пенчева по едноименната повест на Джон Диксън Каар. Участваха артистите Ани Бакалова, Александър Притоп, Харито Романов, Нина Стамова, Илия Добрев, Невена Куманова, Владимир Бонев, Стоян Джеджев, Весела Шишманова, Латинка Петрова и Георги Джубрилов. Редактор Мария Громова. Тон режисьор Владимир Гранчаров. Тон оператор Стефана Кузмова. Музикално оформление Константина Данчева. Звуково оформление Пламен Петров. Режисьор Евдалина Узунова.